Син. Аз съм Рая. И дойде моя ред. Сега Рая ще ме гримира с затворени очи. Добре, казай какво ти подавам. Чакай, чакай само да си затегна малко превръзката. Ще ми я затегнеш ли? Тя ти е добре. Не, само искам да ми я затегнеш. Мали. Чакай малко, защото ние нямаме шал. Или поне не намерихме. И затова сега го правиме с... Добре, карай, остави. блуза. Сигурно не вижда, така че да. Тук се грим. Какво да ти дам? Розовата червено. Дето аз те гримирах. Глан с устни. Молива? Не. Молива? Не, моля. Дай ми и малкото червилце. Заповядай. Добре. Не ми бъркам гласа. Давай. Добре. Добре. Това червил май много не си личи. Да, това не си личи. Добре. Искаш и розовата. Така, започваме с розовата червил. Ще го размазваш. Махам ти го. Добре. Да, много готини устни имам. Направо. Супер. Какво ти подам? Молив нещо? Да, молив. Добре. Молива. Май виждаш или не виждаш? Не виждам. Виждам само като погледна надолу, иначе не. Ела тук ви! Добре, направи грешка и да изложих тук, нали? Добре, дай ми тъмносин грим. Тъмносин, къде че... Добре, стой. Ага. Добре. Не, той се крие. Добре. За очите? Да. Това е да. Да. Готово. Така. Спирала. Ела тук. Не е спиралата. Само да не я сложиш на веждите, моля те. Хайде, давай. Защото ние се опитахме да снимаме и други епизоди, но много не се получиха. Защото братята ни нещо ни прекъсваха и ми сложи много грим над веждите. Готова ли? Да. Нещо друго искаш ли? Добре, чакай сега. Дай това и малко е от това за руш. Много съм секси. Тук. Това защо е мокро? Защото го измих. Чакай. Всичко. От всеки цвят. Дай. Мисля, че е достатъчно. И сега ще видя моя шатион. Вижте колко съм красива. Просто вижте какви хубави мустаци. Просто съм невероятна. Вижте тук, погледнете тук каква спирала, как подчертава очите и тук как имам тук син грим, който е малко така на точки, както и ето на това око. Просто съм невероятна, така ще свалям мъже. И това беше нашия клип, дано да ви е харесал. Ако искате, може да пишете долу в коментарите някакви предизвикателства, които ние да направим. С удоволствие ще ги направим, както виждате на какво си направихме лицето. Така че всичко почти ще направим. Не всичко, не казвам всичко, но да, това. Това е нашия клип. И да, до скоро!